А защо не на 1 май? Или пък на 11 май? Най-добре беше на Дьогелката. Илагане, ти поемаш Сливенски, заедно с помощници и Георги Комов. Ще разчитам на четата на Стоил Войвода. Врачански окръг го поемам аз, заедно с Никола Брентенов, Георги Апостолов и Никола Славков. И за мен ще остане Търновски район. А за Панайот Волов остава Пловдивски с помощта на Георги Бековски и Капешков. За въстанието ще ни е нужно да изготвим план за действие. За всеки окръг. Братя, трябва да окупираме планинските преходи и да намерим убежище за жени, деца и възрастни. Да попадаме жп-линията Оден Белово и няколко лесовански села в Пазарджик, Пловдив и София. Също така ще да се изготви и временно правителство. Всички окръзи са добре съгласувани помежду си. Добре, брате. Да се наплащаме за работа. Няма никакъв проблем. Той е катехизис и можа да се дори да действие на всички параграфи, понеже възстанието за преварни 10 деня по-напред. Планът на бъдещето възстание е окончателно завършен на 25 декември 1875 година, след което комитета се саморазпуска, определени апостоли се прехвърлят през Дунав и започват усилена работа по подготовка на възстание. Но планът не е приведен в действие поради преждевременното изпълнено възстание. Пазарджик, Пловдив, Одрин не са подпалени. Населението по река Марица не отива към Москва. Не е блокиран прохода в Калофер. Не са подготвени предварителни укрития за жените и децата. Макар и неуспешно, априлското въстание играе важна политическа роля за България и за пореден път доказва смелостта и себеотдаването на героите загинали за нашата свобода. Поклон! Да живее